читалище. Сред цветята, които виждате пред сцената, има и за драматичния театър от кмета на община Свищов, доктор Генчо Генчев, и от читалищното настоятелство. А от Съюза на народните читалища се връчва грамота за изобщо творчески постижения по повод 150 годишния юбилей и юбилейна купа ще ги връчи господин Пламен Александров в качеството му на заместник-председател на Съюза на народните читалища. Тази голяма награда и каня всички театрали да се качат на сцената за една снимка. 150 години театър Свищов! Къде го коси, бе? Малко са... Да. Да. Обичате, я тук, само тук натиснете отгоре, като се кача. Чакай, дали тук? Штръпни ги право. Готови? Старт.